Здравейте хора! Вие сте с новия епизод на Развиваме магазин. Нека започваме. Днеска в този епизод ще около часа 9 отваряме. Ще гледам малко да купим витрини, нещо още. Да купим. Да видим този ден как ще се развие. И така. Здрасти. Иде. Пак не съм седнал. Здрасти. Добре. Така. Здрасти. Нещо, Да и 6 тако. Дайте видим. Не си мъж. Молете се. Жена си. Интересно. Нищо не може да се прави. Хубаво. Така. Ден. Еми сега кой ще купуваме? Имаме и го това. Имаме и го това. Не. Снаксове. Имам снаксове. Да купя малко. Не, малко бе. Скоро такива да купя еднички. И едно такова. Колко стана? Добре, купувам. Така. Така. Айде, някой. Така. Нямам такива. Добре. Момент. Така. Така. Аз имам много чипсове. Що не е чака пък. Количката да вземем. Така. Така. Да видим. Ставаш. Добре. Така. Да вземем това. И да го сложим. Кой? Да, ето ще го сложим. Добре. Махаме така. Да вземем тези води. Трябва много бързо, ще в момент. Тук съм. Да, ставаш. Виждане. Така. Сега. Да видим от склада какво има и да заредим чипсове. Бол. Бера. Води майня. Така. Момент, идвам. Така. Approve. На една бира ли? Не е лошо. Така. Добре. Тези бира има, тези тук има. Тези има. Ко няма? Коле само един рафт има обаче, който не е хубаво. Здрасти. Поръчали сте? Много е водата, да. Здрасти. Печели малко. Не е проблем. Така. Upgrade. Преди да апгрейднем. Ще го апгрейднем. Така. Здрасти. Ставаш.
Така, да видим. Ставаш. Добре. И сега. Навънка колелото мозъка. Да поръча малко от другите чистови. Видете. Кой са? Май трябва да... Става. Аз ще поръчам по едно от тези. Нямам пари. Добре, поръчам само от тези. Те съм се отделал стената. Така. Ето. Да го сложим тук. Так. Още един раз има ли? Не. Тук ще го сложим. Момент. Напиша цената. Ще е 6. Така. Викам, тук съм. Расти. Но си малка. За тези работи. Така, чипс. Добре. Да видим сега по едно бира. Така, и какво беше другата? Не. Така. Някой? Ай, сега да затворим. Да затваряме, да видим колко неща сме направили. Здрасти. Чипса и водичката, добре. Така. Мисля да поиграя малко извън камера. Тук. Да развия малко магазина и тогава да имам. Защото сега виждате какво правим нищо. И така. И сега се връщам. Да, и ето тук сме. Върнахме се. Сега отваряме отново магазина. Пуснах някаква кампания да се включи магазина повече. Купих някакви нови бири. Ето едната от тях. Направих това, не знам. Ето е. Да. Идвам. Ай. Мен да ми. Така. Мислям да изтегля един заем. За... Ето, не. Кой е това? За ето това. Обаче... Пак няма ми стигна дори да изтегля заем. Така че по-нататък. Ето и това са новите бири, които отключих. Малко да сменим музиката. Така. Здрасти. Айде. Така. Сядаме. Ставаш. Ставаш. Така. Сега.
Да направим $250, ще изтегля един кредит, да имам асистент е тук нагоре. Аз само да зареждам. Кредита лесно ще го говоря, не е проблем. 750 за един асистент не е проблем. Така. Расти. Добре. Още $8 и отиваме. О, сега така. Расти. Добре. Расти. Добре. И не готови сме да купим това. Новия асистент да го не. Добре. Така. И това е банката. Скоро така. Тъй. Create асистент. Так. Така, сега кой асистент да наймем? Ета жена. Добре. Айде. Така. Добре. Добре. Така, добре. Къде е асистента? Добре. И той ще дойде другата. Утре. Айде. Касир. Ето те. Добре. Касир. Кой е това? Това е работния. Колко съм говорил, Добре. Сега да видим са. Добре. Значи трябва да направя... Трябва да направя $200, за да имам за асистента да му платя и да платя за кредита. Е много интересно. Този ден ще е на минус. Не е проблем. На другия ден ще го правим. Добре. Как си асистентке? Кой вика? Motivation $50 да идам, давай. Това е мотивацията? Кой вика? Бирате. Така, аз какво нямам? Бира. Аз нямам тази печер. Такава имам ли? Така, ето едно. Добре, докато няма такава да е. И чипсовете трябва да ги заведя. Както и колите, Добре. Така, значи. Отваря магазин, естествено. Така. Потейто трябва да заведя. Хубаво. Да заредим. Така, и тук така. Да го свалим. Кола. Няма трябва да купя. Nope, няма.
Тук ще е това. Трябва да поръчам кола. Кола имам друго. И да бира. Но ли нет? О, е свършила? Добре, така зареждам. Тази бира. Така. Поръчам кола. Се занимава с тези покупките. Така. Поръчам 2 коли. Едно такова. Това е. Добре. Така. Ето. Да ги вземем. Така. Така. Сега. Да вземем колите. Те са две на... Да. Ще ги сложим и тук на двата рафта. Добре. Така ето вече. Кола е коли. Не проблем. Добре. Така. Как си? Трябва да поръчам бира, обаче тя струваш май 30. Окей. Това ще преместя. Аре. Ето преместя. Не, тук ще. Нещо. Както и да е. Ще поръчам бирите. Така. Много ефтина. Даже ще поръчам 2. Добре. Така. 2 часа. Нещо празно. Ето ще има едно празно. Така. Ето. Така. Вземем това. Това трябва да направим пак $100. Някъде толкова. Ето така. Когато ти нямаш пак мотивация, трябва пак да работим с тебе. Не е проблем. Айде, почувай. Малко. Колко ти почивката? Интересно. Айде, почувай. Малко. Така, здрасти. Здрасти. Добре. Така. Значи дай да сме тя до 3 часа, да само до 9. Добре. Зарадай. Колко са на $100? Добре. Де е празни? Какво е? Също разбира. Стига. Това е тук май има. Ето я. Ето я. Така. Чакай, бе. Остана. Кога се почина пътя, бе? Много интересно. Много да си почуваш, бе? Добре, това ми харесва. Доставки, нещо. Няма доставки, супер. Така. То много малко продукция имаме. Не продукция.
храни. Пуснат поръча, няма нищо. Какво няма? Каката спира ще свърши, колата ще свърши, водата ще свърши. Добре, не? Поне и тези вири няма да свършат. Всъщност тъс няма да свърши, да това. Така. И още едно място има. За кое? Имам ли те солените? Да направя ще сложа тук. Така, и тук имам две. Така. 10 долара, супер, ще имам за да и платя на тъс и заема. Добре. То хубаво ще имам да и платя на тъс и за заема, ама то после ще бъде тегаво, защото половината неща вече свършиха. Айде. Колко стана? Ама... Кое? Айде. Дайте да дигнем 5 левел и това ще бъде за днескашния епизод. Така. Момент. Вижте. Не. Еще. Така. Да направим на 5.5c. Така. Чипса, това се качи значи на 6.50. Така. И бирата на 4. Друго? Не. Добре. Да поръчаме нещо. Ето и да го поръчаме. Така. Иде. Как си? То разкарам един камион за една доставка. Коя пише? Той са бомбони. Супер. Едат малките. Колко са? Да бе. 2 долара. Нормални са. Окей. 4.50. Как 2 долара? Нормални са. Боже. Тех. Чак не съм отворил. Яко. Така, здрасти. Водичка, да понесем тук. Така, нещо друго. Количката. Има две свободни места вече. Трябва да купя такава вода. Тук. Така. Значи вода трябва да взема. От тези спири трябва да взема. Какви бяха? Queen Voyage. Добре. Така, значи. 2 води и 2 Soft Ledger, ако беше. Queen Ledger, извинявам се. По-скоро е. Добре. Доставка. Така. Така. Айде.
Мъничка. Това ще сложим тук. Мъничка. Изхвърлим това. Вземем дирата. И да сложим тук някъде другаде. Тук ще сложим с. Добре. Така. Станах ми 6 лева. Ще я пратя да се почива. И ви казвам, спирам този епизод и ще се видим следващия. Дайте палец нагоре и коментирайте. Айде, чао!